Здравейте, прекрасни приятели! Включвам се с това видео за всички, които страдат от хеликобактер пилори. Тъй като много често ме питате какво да правя, когато вече съм се заразил, основното главно нещо, което трябва да се прави, е хигиена, за да не се заразите отново и най-важното е да не заразите хората около вас. Какво ще рече хигиена? Първото основно нещо, което това е приборите да ги изолирате в къщи, т.е. да си имате ваши собствени прибори, с които да се храните и да не ги ползват другите членове от семейството. Когато сте навън, сега е топло, хубаво времето, ходите на почивки, ходите на моренце, основното нещо, което е да гледате ресторантите и заведенията, в които се храните, наистина да са на топ хигиена. Или вие да ползвате прибори, които са за еднократна употреба. Третото основно нещо, което е мийте ръцете по-често и задължително след ходене до тоалетна трябва да се мият и преди това ръцете. Основното нещо, независимо дали пиете антибиотик или не пиете антибиотик, на някои хора много зле им се отразява приема на антибиотик, е тинктура здраве да се комбинира с чая срещу хеликобактер пилори. Хеликобактер пилори е бактерия, която е много трудно лечима. Затова трябва да се комбинира ударно. Първо от тинктурата пиете 30 капки 15 минути преди или 30 минути преди храна, правите си през това време чайчето и го пиете него всеки Божий ден след тинктура здраве. Тъй като много често ме питате колко време трябва да се пие, пие се между 1 и 3 месеца от тинктура здраве с чая срещу хеликобактер пилори и респективно след това задължително се прави повторно изследване на хеликобактер пилори. За повече полезни съвети последвайте страницата ми. Обичам ви!